Здравейте! Когато стоим прави продължително време или пък седнали, кръвта започва да забавя движението си. Задържа се в най-низко разположените части в тялото. И в дългосрочен план повишеното налягане води до отпускане на венозните стени, а венозните клапи, които се грижат кръвта да се движи само към сърцето, вече не работят толкова ефикасно. Вследствие на увреждане на венозните клапи, част от тази изпомпвана кръв се връща обратно в долните крайници и се развива Венозна хипертония и така лека-полека лека, се стига до разширяване на вените и изтъняване на техните стени. Как да се погрижим за здравето на краката си, като ги вземем активно в своите ръце? С този закачлив слоган, откриваме духът на здравето. Останете с нас. Ще коментираме темата сега с професор доктор Кузман Гиров, който е началник на клиника по съдова хирургия и ангиология в военно академия София. По-късно при нас ще се включи и Ели Иванова, която е един от известните травъл блогъри у нас. Професор Гиров, здравейте! Здравейте! Много заокичлив е този слоган. Вземи краката си в свои ръце активно. Какво означава това? Точно така. За отвъд усмивката? Да. Ами, това означава, че трябва да се погрижим в краката си. Да. Нали, има на български земи се в ръце и или... да. Да. Обрани внимание на нещо. А, по това време на годината обикновено трябва да се обръща внимание на хората за това, че имат венозна система. И тя може да поднесе много така неприятни изненади. Както вие споменахте, а, кръвта в, в а, долните крайници не се движи от сърцето. Няма венозно да. сърце. Значи, човек има артерии, има и вени. Има една лимфна система, която отделно, но сега ще говорим за венозната система. След като сърцето изтласка кръвта по артериите, достигнат до капилярите, това налягане а, вътре в венозните съдове вече се е загубило от сърдечната дейност и кръвта трябва да се движи, трябва да се придвижва към сърцето по някакъв начин. Кои са тия начини? Когато ходим. Yeah. Мускулите на краката придвижват кръвта в дълбоките вени. Някой ще попитаме, като спим. А, като спим, спим има да. и друг механизъм, който е отрицателното налягане, което се създава при дишането. То просто засмуква кръвта от големите а, венозни съдове. Тако, и... хубаво обяснявате, да. да. По този начин, но това не е достатъчно, mm -hmm. за да може, ако човек седи седнал дълго време или а, стои прав, без да се движи, само дихателните движения не са достатъчни. Получава се едно забавяне на кръвенето в дълбоките вени. Стените им са подложени на един хидростатичен натиск, mm -hmm. което довежда до тяхното разширение. Трябва да споменем, че вътре в дълбоките вени, в повърхностните, има етни клапи, които са като джобчета. Yeah които позволяват кръвта да се движи само нагоре. Да. Съжалявам, че така се нестика не, не, на тялото, но. Е обезна, е и когато се разширят вените, просто тези клапи не си вършат работата. Кръвта се връща обратно. А, при това положение, освен движението, има значение и а, положението на тялото през а, с, дали сте седнали, дали стоите прави, дали се движите изобщо. Това е така един от механизмите. Разбира се, нещата са много-много по-сложни. Стават едни промени в. Вижте, тук много добре е показана една клапа. Да. Когато тази клапа не работи както трябва, кръвта се връща, част от нея се връща обратно. Там се развиват едни такива механизми между кръвните клетки и ендотелните клетки. Това са клетките, които тапицират вътрешната да, повърхност да, на вените да, да, да. и кръвта не се, не се съсира върху тях, те ги възприема като свой. Всъщност, когато говорим сега за разширени вени, нали, профилактика, ще коментираме и потенциалните осложнения. Коректното наименование е хронична венозна болест. Нали, разширените вени, така ли да го разбираме? Точно така. Световната здравна организация при няколко години разпозна това а, състояние като, отделно, като отделна болест. Да. Хронична венозна болест. Преди това използвахме различни понятия. Хронична венозна недостатъчност. Разширените вени са само един от симптомите. М -м -м. Всъщност, това е едно заболяване, което е прогресиращо. Като започне веднъж, най-често, ако не се вземат мерки, то стига до крайните си стадии. Кои са тия крайни стадии? Ето сега точно ще кажем. Само нали, сега ще говорим стадиите. Нуле стадии, следващите шест ще ги разгледаме много внимателно, но кой е в риск да получи разширени вени? Говорихме с вас, че фамилната предиспозиция, ако човек се роди с вродена слабост на съединителната система, това е сериозен рисков фактор. Но това не ни обрича, нали? И... Несъмнено. Кои са рисковите фактори? На първо място се поставя рисковия фактор човек има ген за слабост на венозната стена. Ген за слабост, слабост на... на венозната стена. Да, ген да, за слабост да. на венозната сина. Понякога това върви слабост на съединителната тъкан. Така че не само вени, има химороиди, има херни и така нататък. Да, да, да. Всички тези те неща са а, предопределени от, а, от гена. Никой не може да ви смени там, генома. Нали? М -м. Обаче, това е една от предпоставките. Ако а, се Наложат и други фактори, mm -hmm. да речем като хигиена на труда. Да. Най-общо. Хигиена на труда е как работим. Ако работим прави, ако работим седнали, това, което казахме много пъти, а, се получава тая хипертензия да. или повишено налягане в, венозни, в вените на долните граници. И ако имаме и такъв ген, той се отключва. И тогава се получават тия промени. В венозната стена и в клапите. За да не на стигаме, друго място. За да не стигаме до тези промени и осложненията, сега колко е важно да се намесим на време. Казваме, имаме нулев стадий, имаме още 6. В този нулев стадий, той е безсимптомен ли е? И как тогава да се намесим, ако той е наистина безсимптомен? Или пък най, да, либотира Най-трудно най, най споставя диагнозата в нулеве стадии. Да. Защото тогава пациента има оплаквания, ама те, те, това са едни неясни оплаквания, да. които даже няма и отток. Ама какви са горе-долу? Какви са оплакванията? Това е чувство за тежест в краката, тежест в райните, тежки да. крака, описват ги като... краката са като напомпени, да. особено в края на деня. Уху. И това е по-често при женици получава, защото там има и чисто хормонални фактори. Уху. Идете и се оплачете на личния лекар, че ви тежат краката. И той казва, отичат ли ми? Не, не отичат, обаче ме вода. ми хубаво. Казва там едно лекарство и толкова. Няма разширение, вени, като погледне. Това е нулеве стадий. От там нататък вече, от първия стадий, хронищата венозна болест има и някакви признаци. Да. Не само оплаквания. Това са малки капиляри разширени, малки разширени венички. Втория стадий вече се появяват вени, които са от различен калибър. Два, от 2-3 мм до, да речем, дебели колкото пръста на човек. Казват като корабно въже, някои пациенти дори са го описва, така, така, да, да корабно да. могат... въже. Да. И наистина има крака, които, като ги погледне човек, са чуди как да, с... да. нямат оплакване. А, интересно е, че понякога тия големи разширени вени върват без особени оплаквания. Да. И това до голяма степен е причината хората да не му обръщат внимание. Има цели фамилии, mm -hmm. които имат разширени вени и това до голяма степен кара пациентите да го приемат като, като съдба. Нали? Казват, жените казват, ами ние сме така, баба имаше, мама има, леля има, аз имам и така, какво да направя? Не трябва в никакъв случай нещата да се оставят. Погават ли се разширени вени? винаги може да стане така, че независимо от а, това, че има генетично предразположение, да се действа чрез лекарствени средства и по други методи, за да не се стига до следващите стадии. Защото следващите стадии наистина са сериозни. Третия какие стадия има постоянен топ. Четвъртия стадий вече започва да се променя цвета на кожата. Да. Петия стадий вече има белези от разширени, от заздравели рани пети и шести стадии хората просто а, стават неработоспособни. Има язви, които се ликуват месеци и години. И в никакъв случай не трябва да се стига до там. Добре, сега ще поговорим и за кампаният. Само един последен още въпрос. Кои са най-съвременните методи към момента за лечение на разширените вени? Има много идеи, теми, дори спекулации има по въпроса. Сега най-модерното какво е? Радиофреквентната аблация или е альтернатива ли е на оперативната интервенция? Вижте, като кажем модерно, някакси да. улеква. олеква. добре. Да. А как да го кажем? Значи това са, това са нови технологии. Да. Ако започнем да градираме по mm -hmm. така а, простота на, на метода и времето, което той изисква, на първо място можем да сложим те наречената химическа аблация. Или това, това е във вената се инжектира вещество под формата на пяна в по-малките вени на течност. Възпаляваме ги изкуствено. Вие преди малко ми казахте, че... Когато аз бях студент, вие ми казахте, ако някой ми беше казал, че ние ще инжектираме въздух във венозната система, щях да се... Точно, да. То, точно така, ще лут. да глъбя за луд. Оказва се, за първи път въздух започна да инжектира преди повече от 30 години. Моя учител, професор Топалов, да който ако не го беше отнесъл ковида, сега щеше да стане на 90 години. Мир на пръха му. Mm -hmm. И след това вече се появиха и така по-нови методи. Между другото, химическата облация е на някъде на около 170 години. Yeah. Значи инжектирали са на времето а, глюкоза 40%. Само, че тогава са ставали много некрози. Идеята е да се възпали тая вена mm -hmm. и когато се притисна цените на вената, тя слепва и сраства. Така че е, има и други методи. Има лазерна аблация. Има радиофреквентна аблация. Всички тези методи са щадящи. Ще направим отделно предаване за лечението. Сега няколко думи за кампанията. За трета поредна година днес откриваме платформата за официалната регистрация. Брой на градовете е разширен с 7 града повече от миналата година. Каква е инициативата и след малко да се готви Ели да дойде при нас? Всяка година, да. Последните няколко години се опитваме да, да, да. да обясним да, на да обясним на хората, че това е едно широко разпространено заболяване, което... Мерси. Заповедайте... Което не трябва да се подсинява. М -м -м. Едно проучване показа, преди няколко години, което прехме национално, че 40% от хората над 18 години имат в една или друга степен хронична венозна болест. Та, извадка тези се с трябва... европейската представителна извадка. Горе-долу, да, да, да горе-долу сме в тези така, граници. И трябва да се знае, хората трябва да обръщат внимание на, на хроничната венозна болест още в първите стадии. И още в първите стадии е чудесен начин да сложим кракаци в движение. Един от активните начини да вземем кракаци в свои ръце. За това сега при нас е Ели Иванова. Тя е един от най-изявените травъл блогъри у нас. Като идеята на този разговор и това, за което ще ни разкажете, е пътешествие с мисия. Каква е целта сега? Колко, колко крачки трябва да направим ние? Пътешествие, пътешествие с мисия за тези с два месеца. Мисия? Да е част от националната информационна кампания Вземи краката си в ръце и цели да провокира хората да се движат повече, защото а, една от причините за разширените вени е застоялия начин на живота. Движението, а, точно обратното, повлиява добре. А, Нашите крака. Сега, И, кои сега, маршрути, да? Каква е какво кои идеята какво на нашето с мисия да изминем а, заедно 10 милиона крачки, 10 като милиона крачки. за целта в рамките на 2 месеца аз ще подавам по един маршрут. Да. Виждаме сега интерактивната маршрути, карта, да. да. Те са поставени на картата, маршрутите са сред природата, много приятни. Разделили сме ги в три категории. Много леки, леки, средно трудни и са подходящи за всякакъв тип туристи, дори за деца. Как ще очитаме крачките? Да, как ги очитаме? В Фейсбук сме създали група със същото име Пътешествие с мисия, където всеки може да поства снимки от впечатленията от маршрутите, от изминатите крачки и в края на всяка седмица е, ще, има един буряч, който ще бъде обновяван в края на всяка седмица. Сега това е първата... Не, това е пътека, екопътека Бели Искър. Тя се намира в Рила, много близо до курорта Боровец. Тя беше в категорията средно трудни, ако не се лъжа. А, добре, в рамките на един километр принципно, колко, то зависи много от темпото, от височината, но горе-долу колко крачки Най-вече зависи от ръста на човек и да, да, какви е. крачки прави, но долу-горе един километр са малко повече от хиляда крачки. Да, Повечето еко са около 2 километра в посока, т.е. отиване и връщане, спокойно може да се изминем 4000 крачки. Добре, последни думи, професор Гиров, как да насърчим тази кампания, как да затворим този ефир, вашето послание? Аз предлагам пациентите да влязат в платформата, която е в venite.bg. Там ще видят, че в 25 града на страната ще се провеждат безплатни профилактични прегледи. Да. Тази година се разширяват градовете и платформата започва да работи от днес. Така че нека да се запишат преглед. Там ще преглеждат опитни специалисти, да, да. които ще могат да ги насочват дали е необходимо нещо да се направи. Винаги може какво да се направя. Да, Благодаря. Това е много хубава и наистина полезна инициатива. И така обобщаваме още веднъж. Освен безплатни профилактични прегледи в цялата страна, инициативата Вземи краката си в свои ръце активно включва изчерпателна информация от най-изтъкнатите родни експерти, както и редица активности, които имат за цел да ни мотивират към един по-активен начин на живот. Тази година организация. Организаторите са ни подготвили вдъхновяващо предизвикателство пътешествие с мисия, чиято цел е всички заедно здравни експерти, асоциации, медии, посланници на кампанията, пациенти, здрави хора, такива, които страдат от хронична веножна болест, да се обединим в един отбор с мисия и за два месеца да извървим 10 милиона крачки. Чудесна инициатива. Нека активно да се включим. Живейте с вдъхновение, дръжте се за мечтите и останете с преди обед.